Уважаеми зрители, отново сме в предаването Дума на футбола. Няколко пъти вече споменахме думата бъдеще в днешния ефир, а през следващите 20 минути, грубо казано, ще говорим само единствено за тази дума, дори понякога и без да я споменаваме. Ще го направим с нашия гост, който ще си тръгне с ценен подарък, чаш от Европейското първенство в Германия, което Лъчезар Димов отразява за нас, случай за което огромни благодарности. Беше много приятно с теб. Явно или ще се виждаме в сградата на телевизията, или на Олимпия стадион в Берлин. И на двете места ми е много приятно. Първо, добре дошъл. Благодаря ти. Наистина и аз се чувствам доста комфортно във вашата компания. Благодаря и за тази възможност да бъда част от екипа по време на Европейското първенство. А пък още повече се чувствам смирен и наистина благодаря за възможността да си говорим за нещо малко по-различно или една по-различна част от футбола. Въпреки многото теми и ключови моменти, които виждаме се случват постоянно в родния ни футбол, така че сте открили минутка-две да си говорим и за бъдещето. Да, всъщност каним те в качеството и на директор развитие детско-юношески футбол в Българския футболен съюз. Не искам да звучи пресилено, но за мен това е една от най-важните позиции в родния футбол, защото децата са най-важното нещо в нашия живот и ми харесва, че използва думата смирен. Преди да ти задавам конкретните въпроси, накратко, с каква цел ти се съгласи да поемеш тази позиция преди колко? Около година ли мина? Може малко повече? Ами, общо 2 години съм в Българския футболен съюз. Първоначално като главен тренер. Да, тогава се запознахме с господин Георги Иванов, който пък в времето стана и президент на федерацията. И всъщност от няколко месеца, от април всъщност конкретно казано, вече в ролята на директор за развитието на детско-юношеския футбол. Каква цел съм имал? Честно казано, приемайки тази роля в началото като методист, не съм предполагал как ще се развият нещата и с какво ще ме срещне ежедневието ми в футболния съюз, но наистина съм благодарен искрено за тази възможност и мисля, че през последните 2 години имах възможността и честа да направим много неща, свързани с развитието на детско-юношеския футбол. И вярвам, че вървим в една позитивна посока. Първо да кажем и защо са избрали теб, освен че си талантлив и качествен кадър. Години наред си треньор и анализатор в Академията на Кьон, части от системата на Германския футболен съюз и то, когато тя де-факто е водена от Йоаким Льов като национален селекционер. Завърши си един от най-престижните спортни университети в света, споменатия вече град Кьон, който предполагаме толкова мил и ценен за теб. Така че характеристиката я имаш, CV-то е ясно. Сега обаче да поговорим за елементите в твоята работа. Не претендирам, че сме изготвили тази таблица в абсолютния максимум на главните, ключовите елементи за това един млад футболист да бъде добре развит от самото му начало до самия край. Но ако приемем, че това са 4-те най-общи елемента, да започнем от този първия. Методиката. Тук най-общо казано визираме какво ще тренира едно дете, как ще го тренира, къде ще го тренира. За това ще говорим по-скоро след малко. Но като част от Българския футболен съюз, какво се опитвате да промените в или по-скоро да добавите към методиката на детско-юношките треньори? Да, наистина, методиката е една такава доста обща дума и има така може да бъде интерпретирана по най-различен начин. Но нека кажем, че това е план за последователна работа. Тоест, какво се случва с един състезател от неговото начало, свързвайки се с футбола, минавайки през масовия футбол, тоест до така 11-12 годишна възраст, вече през основното обучение, така до към 15 годишна възраст и след това в състезателното си обучение до към 18-19 годишна възраст, а и сега с въвеждането на Б-отборите, дори този път се удължава, може би до 21 години дори. Така играчите имат възможността да се етаблират в мъжкия футбол. Какво искаме да добавим? Едно единствено нещо, може би бих изтъкнал най-простичко и най-кратко казано, и това е обучението да се централизира все повече, т.е. да се насочи все повече към индивидуалния състезател, т.е. към нуждите на този един играч.
И това се различава от индивидуалните тренировки, т.е. когато тренираме един треньор с един състезател или с двама състезатели, тук не става въпрос за това, а става въпрос за индивидуализираното обучение. Т.е. в центъра са играчите и всеки един от тях е индивидуален сам по себе си като качества, като менталитет, като нагласа към всичко случващо се. И т.е. в отборната обстановка, в груповата обстановка, ние обръщаме на всеки един по индивидуално внимание и за това се изискват определени умения, разбира се, от треньорския екип, от ръководствата на самите академии, но смятам, че това е нещо напълно възможно и когато започнем да отиваме на работа или на терена, ако искате, по-просто казано, отиваме заради играчите, а не те заради нас. Крайна сметка, обаче, понеже го спомена, ти лично би ли препоръчал на родителите тези допълнителни индивидуални тренировки? И аз знам и ти знаеш, те са няма да ги назоваваме дори футболисти от елита на българския футбол, които се допитват до подобен тип частни помощници, хайде да го наречем. Със сигурност няма нещо грешно или нещо, което е неправилно. Според мен няма точната формула, но това много зависи. Ако трябва да го препоръчаме под някаква форма, със сигурност ще кажем, че не е излишно, но в оптималните случаи трябва да е комуникирано и с клуба на самия състезател. Тоест, ако решиш и прецениш да работиш и допълнително, то следва, ако си състезател, който изисква от себе си, състезател, който иска да бъде професионалист, то следва да се подходиш и по такъв начин, тъй като в клубовете, в школите, всеки си прави план за период, така да е, за натоварването през седмицата, през месеца, през годината. Има си план по етапност, какво ще се тренира, кога. И то следва да, спазвайки този план, да има комуникация между двете страни и по този начин, ако клуба не го предлага това допълнително обучение, то да го търсиш на друго място, но в комуникация с твоя клуб. Важно е да не претоварваш и тялото, и съзнанието. Като говорим за методика и за твоята работа конкретно, каква част от нея е създадения турнир на талантите и какво представлява той за зрителите, които нямат чак такава ясна представа, защото поне на мен ми струва, че концепцията е доста важна. Всичко, което прави футболния съюз е с цел да дава добавена стойност на всички основни състезатели, как да кажа, талантливи състезатели, тези, които в някакъв етап от своето развитие са пред останалите. И този турнир на талантите е само кулминацията на една цяла програма, която се случва през цял един сезон във възрастовата група U14. Това е така първата възраст, в която състезателите играят на цял терен, футбол 11, така наречения, т.е. този, който гледаме по телевизията. Големия футбол, как големия футбол, да. Между другото, колкото по-късно започваш да играеш такъв, т.е. на голям, на пълен терен, имам предвид като дете, толкова по-добре, защото така много създатели избързват с този футбол, а пък всъщност като си по-малък е хубаво и съответно размерите на игрището да се съответстват на твоето физическо развитие, а това много често не е свързано с годините, т.е. с календарната ти възраст, с хронологичната възраст, а с биологичната. И съответно този турнир на талантите е сбор от всички региони. Ние даваме възможност, първо започнахме с 5, после с 6, сега ще бъдем 7 от този сезон. Тоест, както виждате, тази програма се разраства благодарение на одобрението от FIFA и UEFA, които така също ни помагат с насоки. Така тази програма се разраства и този турнир е кулминацията на труда на тези състезатели, а и въобще даваме тази конкурентна среда, т.е. позволяваме да се създаде една среда, в която най-добрите да се съревновават помежду си и да премерят сили, ние да видим също субективно погледнато, защото футбол е субективна игра, т.е. не можеш да кажеш, винаги е до мнение, до виждане, най-добрите състезатели да видим докъде са стигнали. И още по тази тема, защото поне за мен една от главните цели този разговор да го има, е родителите да чуят, да си обяснат някои неща, да ги разберат и след това да ги интегрират в ежедневието на своите деца. Какво представляват тези проектонационални отбори, както ги наричате? Ами това са сборни отбори на регион, т.е. на регион Бургас, Пловдив, Варна, Търново, сега и Кърджали. Така, това са области, да ги наречем, области, зони, както е по-удобно за вас или както звучи по-правилно.
Съответно, те тренират всеки месец поведнъж, се събират за 3-дневен кратък лагер и съответно работят по така, един последователен план, който съдържа тези 6 лагера, които имат вътрешни, така наречени. И така за 7-я и 8-я им лагер, той е тук на Бояна, на футболната база на Футболния съюз, където те правят тези мачове, т.е. имат и мачове освен тренировки, това са тези мачове. Така че това далеч не е националния отбор. Това е една допълнителна възможност за най-добрите състезатели да получават по-голяма конкурентна среда. Връщаме се на таблицата, защото тези 4 елемента сами ще ни водят в темите на разговора. Отделихме доста време на първата част от тази таблица, методиката. Втората част е възпитание. Тук в някаква степен говорим за възпитание и на родителите, но най-вече на децата. А как може чрез Футболния съюз да им се осигури това по-качествено, по-добро възпитание, което определено си речи после на игрището? Много говорим по тази тема. Едно от нещата, които правим преди като технически директор с Георги Иванов, сега и с Кирил Котев, ние доста често обикаляме страната. До този момент аз съм имал възможността да обиколя 2 пъти, т.е. да направя така в един период една цялостна обиколка на страната. Добрич, Кърджали, Габрово. Да, това сега, което правим в момента, са отделни случаи, т.е. по покана на клубовете. Например, от Добрич ни поканиха, от Габрово. Сега ще отидем през този месец в Сливен, в Сандански, в Видин, т.е. все такива места. И ще говорим за най-различните неща, за най-различните тенденции, но там провеждаме пожелания, между другото, на клубовете, тяхна инициатива и срещи с родителите, тъй като говорим за възпитание. Те са част от това футболно възпитание, ако решите. Може би дори най-важното. Да, и спортно. Родителите не бива да гледат на децата си. Това е едно от нещата, които споделяме. Не бива да гледат на децата си като така инструмент за някакъв огромен успех или нещо, което те трябва да постигнат на всяка цена. Особено личен, а не сякаш на детето. Някои хора го възприемат като собствения си. Точно така, точно така. Понякога дали, ние се идентифицираме съвсем логично и правилно с децата си в нашето собствено ежедневие, т.е. с успеха на децата си ние се идентифицираме. Да, това със сигурност е съвсем нормално. Но когато те може да искат друг успех. Да, а и те са си трябва да приемем, че това е техния път, а не е нашия. И съответно, понякога в тази книга, която така няколко пъти се показа и на екрана, Пътя на таланта, която създадохме тогава заедно с Георги Иванов, тогава ние вкарахме и част, не малка, за ролята на родителя. Както и ролята на треньора, който също е част от това възпитание. Но искам съвсем бързо да кажа, че там сме вкарали въобще какъв е родителя на малко дете, вече на пубертет, на дете, което вече е по-напреднало, предстои му, може би, така някаква кариера в футбола. Така че много е важна ролята на родителя и как изглежда неговата подкрепа, защото много често родителя в желанието си да помага, всъщност пречи. И тази твърде голяма обвързаност с неговото ежедневие или неговата клубна принадлежност и прочее, и тренировъчен процес може и да повлияе негативно на неговото развитие. А треньора е много важно да кажем, това важи обаче и за родителите. Когато изискваме неща от състезателите, т.е. да се представят по един начин технически, тактически, като характер, като поведение и прочее, ние трябва да го изискваме и от нас самите. Т.е. когато искаме от състезателите те да бъдат по определен начин, да могат определени неща, то трябва ние да сме сигурни, че сме подготвени за среда, имам предвид треньорите, родителите, която изискваме и от състезателите. И когато поставяме високи летви като родители, като треньори на нашите деца, е редно и състезатели, е редно да си поставяме висока летва и за нас, а не нашата летва да е ниска, да казваме аз нямам нужда да спазвам това, аз нямам нужда да спазвам това, аз мога да наруша правилото тук, да наруша правилото там. Нали, мога да закъснявам, мога да ери какво си, мога да, нали, и така нататък, в същото време да го изисквам от състезателите. Тоест ние, родителите, треньорите, ръководителите и всички ние като цяло имаме един много сериозен, една много сериозна роля за пример, която трябва да следваме и не само да изпълняваме чисто на практика. Свързано е дори с третата ни точка в таблицата, режим, как, кога, колко строк. Да, също една много... Наспане, на хранене. Хранене, поведение, нагласа. Аз много така, някой път казваме нагласата на един футболист. Това е да искаш нещо толкова силно, че ти си готов да направиш всичко, което трябва, за да се случи това, което искаш.
Разбира се, че то е свързано с това да не се поддаваш на различни изкушения, които ти предлага ежедневието, живота като цяло. И ако в юношеските години, в детските, това е нещо, едно нещо, в пубертета е друго, младежката възраст е трето. Така че в тези срещи също, които провеждаме, говорим и за това, за режима на хранене, за режима на подготовка, за почивката, за това как за съня също много важен. Тоест все много етапи, няма да ни стигне времето да влезем в подробности, но тези неща също са част от пътя на таланта, който виждам, че в момента това е също едно от нещата, които направихме за треньорите от елитните ни юношески групи. Тоест, това са национални. Конференция за детски юношески футбол. Да, това беше нещо, което за първи път правим. А сега през януари месец, извинявай, че го вмъквам така, през януари месец дори ще направим и такова за в цялата страна, т.е. ще обиклим, но за детския футбол. Тоест, темата ще бъде само детски футбол, подготвителни групи, т.е. тези малките формати. Върху тях ще се концентрираме и ще се опитаме в цялата страна да направим такива срещи сега през януари месец. Така че опитваме се по всячески начин да сме близо до всички и да се опитваме да комуникираме, защото това са срещи, но на тях ние комуникираме, не е едностранно. Ще останат доста незададени въпроси, преди факта, че има още около минута-две. Листа ми тук е с доста неоградени тиренца, пък се показват и други на фона на разговора. Но все пак, сидики до последната точка от таблицата, инфраструктурата, ясно е, че тя не е като в Германия, не е като в Кьон, на каквото си свикнал и както си свикнал, но поне има ли някакво подобрение? Аз мисля, генерално в България. Да, аз мисля, че всеки клуб на Българския футболен съюз, между другото, на година строи по 6-7 такива терена по програми на FIFA. Това е обаче една миниатюрна помощ, която, въпреки че е свързано с милиони, но въпреки това не е достатъчно. Разбира се, че не е достатъчно. Всички страни трябва да помагат. Ако искаме инфраструктурата да стане страхотна, тя се подобрява с всеки един изминал ден, но ако искаме така да имаме достатъчно добра инфраструктура, трябва всички страни да се включат. Клубове, общини, министерства, футболния съюз, всички заедно да обединят, да погледнат в една посока. Аз съм сигурен, че и знам, че се правят правилните стъпки към това нещо. Но разбира се, инфраструктурата, големината на терена, въобще условията за футболистите да се подготвят, както говорихме до момента, е ключова. Но аз вярвам, че това предстои. И когато това се случи, се надявам ние да сме достатъчно смирени и благодарни и да подходим професионално към футбола, към процеса, какъвто следва да бъде, нали, за всички подхода. И ние да се възползваме това и наистина да изградим талантите, с които всички да си гордеем и да ги сочим под телевизора и да казваме, хей, това момче е от Видин, от Враца, от Бургас, Варна, Добрич, и да казваме, това са нашите таланти, с които ние се гордеем. И скоро да играя под ръководството на Илиян Илиев. Лъчо, важен разговор. Може би трябва да го повторим, за да го допълним напред във времето, но ти благодаря и да не си забравиш чашата на трибуна. И аз благодаря за всичко и за това, че отделихте време на детско-юношеския футбол. Ще го правим, защото оттам се тръгва, за да стигнеш до там, където ние ще бъдем след пауза в нашата предаване националния тим, така че виждаме се след няколко секунди в нашия ефир.